Почвай. Това е горивно етюза. Айде. Двигател някакъв, не знам какъв. Зулцер. На Зулцер. Първо са маха тягащия болт. Ето го с контрагайката. Ето обръщаш джузата, ето е пружината на тягащата. И тарелката с штока, не знам, що се наричат, им пъха. Отваряме долната част. Много е важно. Да. А ти стига бъска, Ето и пак не става. Ето го разпръсквача. Ти за силно е, човек. Вадим. Стига, бе. Още, бе. Ти ко беше, бе? Какво е да? Иглата. Затигнато ли е там? Вадим иглата. Крана затигнат ли? Той се почистваш лифоса, както и да е, той е готов. Така. Затигли го. Сега, обратния ред е на сглобяване. Додолу е цеца, още, бе. Слагаме го вътре. Давай, бе. Машино. Още може. Така. Да. Сега ти го затягаш. Уверявам се, че сме го затигнали хубаво, преди да продължим нататък. Това се затяга на... Друга страна. На друга страна. Към косата. На кой затягаш, бе? Не, много С такова. динамометричен ключ на въртящ момент. Слагаме штока, слагаме пружината на тягащата, затваряме го отгоре. Ай сега натягай. Чрез този болт регулираме налягането. Вече като сме го регулираме, затягаме контрагайката и сме готови. И после слагаме тук и правим тъй. И после го слагаме на И това, стенда Цецо обаче и гледаме как Цето се спикава. давай. А стигни да видим дали пикаеш. Ето, това е звука, който трябва да се пика. Това е идеалното състояние. И по-добре може, да? Ако стягаш, като не виждаш тук, бе. Давай, бе. Това е. Айде, затягаш. Ние сме готови. И го изтървам пак вътре. Не искаш да бръкнеш. Пак пробваме. Идеално просто разтваряме. Свиваме гайките. Свиваш ги гайките. Слушай ги в призена със свят. Много хубаво.